най-умните, най-готините и най-забавните деца, учениците от 4-ти Б клас на Средно училище Свети Паисий Хилендарски, град Кресна. Алекс Георгиев, аплодисменти! Този чаровник голям, често души за смян, не винаги мирен стои, на двора като стрела лети. Андрея Христова. Тиха, скромна и прекрасна. Тя влага цялото си старание във всяко начинание и учебно задание. Антонио Стоянов. Този млад господин е добър, симпатичен, атлетичен. Сцената спортът го привлича. Всичко от себе си дава във всяка извън класна изява. Валентина Глинджурска. Любознателна, скромна, мила и добра, това е тя. На другите помага с ръчните си майсторски ръце, а може и да ни изненада това усмихнато дете. Дея Пасева. Своята логика и знание Дея показва на всяко състезание. Математика, компютри, български тя обича, към сценичните изяви тича. Емилиянчева. За мнозина Емили е приятелка добра. На танците, езиците и математиката царица е тя. Интерес и усърдие проявява към всяка математическа и артистична изява. Емилиан Монев. Кой от вас не знае Емилиан? С задачи, техники и ноти е на ти. Често му се случва да ни весели. Той е истински актьор, готов кандидат парламентьор. Ивайло Павлов. С лекота задачите решава, с фантазия съчинява, с изявите си впечатлява и медали получава. Йоана Анастасова. С ентусиазъм Йоана ни пленява. Тя обича да чете, да съчинява, да танцува, майстори, рисува и с ролите си ни вълнува. Йордан Станоев. Със съвременните технологии и спорта е на ти и се стреми винаги да победи. Има много приятели, не един или двамина, а цяла патиланска дружина. Магдалена Харизанова. Буди възхищение и очарование със своето артистично дарование. Мадлен Андреева. Работлива, справедлива, артистична, симпатична. Влага цялото си старание във всяко начинание. Марио Влахов. Марио е много добро сърце. Техниката силно го влече. В междучасията обича да се весели и често организира и игри. Мария Харизанова е приятелка добра, на танците и песните царица е тя. Интерес и усърдие винаги проявява към всяка спортна или артистична изява. Мария Веселинова. Любознателна, задълбочена, мила и добра. Литературата я обогатява. В съчиненията си творчество проявява. Мартина Белижанова. Тиха и мила е нашата Мартина. Много отзивчива и много работлива. Митко Митков. Умен, добър и досетлив, понякога бъбрив. Усърдно чете и английски учи. И той, като всички, иска да сполучи. Сияна Аризанова. Друго цвете прекрасно в нашата класна градина. Влага старание във всяко начинание. Това са нашите ученици, старателни и много талантливи.
Нека да им пожелаем на добър час в 5-ти клас. Мили деца, ето отминаха 4 години, откакто прекрачихте прага на училището и вече завършвате основната образователна степен. Пораснахте пред очите ни не само физически, а и духовно. От мънички първолачета се превърнахте в знаещи и можещи, смели и отворени за света момичета и момчета. Бъдете живи и здрави. Нека ежедневието ви бъде изпълнено с много радост, успехи, слънчеви усмивки. Стремете се към добротата, защото ви е много необходима в живота. Никога не забравяйте, че човек се учи докато е жив. Нека науката бъде съществена част от житейският ви път. Вярвайте в себе си и се борете да реализирате своите мечти. 4 години по-късно пред нас стоят пораснали и уверени млади хора, богати на знания, на умения и на приятели. Опитахме се да ви дадем сили и криле. Опитахме се да ви научим да мечтаете. Сега трябва сами да полетите, да откриете своите интереси и стремежи, да начертаете пътя, по който ще ги осъществявате. Имахте достатъчно възможности да покажете какво знаете и можете. В този последен празничен час ще играем и ще се забавляваме. А сега ще дадем думата на директора на училището, госпожа Тасева. Достатъчно така високо говоря. Уважаеми колеги, ученици и родители, искам първо да се обърна към вас, уважаеми ученици, и да ви пожелая да запазите духа, който притежавате, защото показвате не само знания, но и темперамент. Вярвам, че всеки един вече е намерил своето амплуа, така както и вашите учители доста добре ви го характеризираха, но искам да ви кажа следното нещо. Бъдете добри хора, защото добрината отваря врати. И то отваря всички врати. Всеки нека да постигне своята цел, да намери своето място. Запазете вашите отношения, приятелството помежду си и продължавайте все така да се доказвате и да показвате своите възможности. Уважаеми родители, искам да се обърна към вас и да ви пожелая да се гордеете с всяко постижение, малко или по-голямо на своите деца, защото те всички са различни и всеки има своето място, така както ние сме различни, така и те. Затова стойте за тях. Всяка малка крачка и всеки малък успех е достоен за уважение и възхищение и ние сме хората, които трябва да стоим за тях и да ги подкрепяме, независимо от това дали са стъпили на криво или са продължили така както ни се иска на нас. И ние сме били деца и ние сме правили грешки, важното е да се подкрепяме, така че да ги напътстваме всички, и вие като родители, и ние като учители, да вървят по правилния път, пътя на знанието, защото знанието е светлина, която, освен с всички останали качества, наистина ще видите, че ще дойде момента, в който то ще се отблагодари. Така че пожелавам успех на всички ви, уважаеми родители, подкрепяйте своите деца. Госпожо Тасева, сега от мое име и от името на госпожа Андреева искам да ви подарим този символичен подарък и да ви благодарим за вниманието, търпението и всеотдайността към всички нас. А на вас и вашето семейство пожелаваме да бъдете здрави и щастливи. Благодаря. Добър ден, дами и господа! Аз съм Дея, а вие сте с директното предаване Ваканция Ура! Тази вечер емисията ни започва с новина номер 1 от страната. Всички ученици с нетърпение очакват лятото и лятната ваканция. Тя ще настъпи след броени минути и вие първи ще видите това дългоочаквано събитие, директно от нашето студио. Добър ден и от мен, уважаеми зрители! Аз съм Йоана. Новина номер 2. Казват, че децата са цветята на земята. Те растат и учат здрави, бодри и щастливи.
Българските деца са умни и способни и наред с ученето се справят и с бизнес, журналистика, музика и така нататък. Само след няколко минути вие сами ще се убедите в това. Започва нашето директно предаване "Ваканция Ура" от студиото на 4-ти Б клас в Средно училище Свети Паисий Хилендарски. Програмата съдържа рубриката "Спомени". Ученически неволи. Клуб приятелство. Директно включване от клуб родител. Прическа на месеца. Музикална кутия. Рубриката "Лека нощ, мамо и татко". Прогноза за времето през лятната ваканция. Програмата ни ще завърши с директно включване от Средно училище Свети Паисий Хилендарски, където госпожа Ташева и госпожа Андреева ще вършат удостоверенията за завършен 4-ти клас. А сега в рубриката Спомени ще се върнем 4 години назад, когато ние плахо пристъпихме прага на родното училище. Протегнем ръце, ще се срещнем, ще остане далече назад. Студеният вятър и есен, и тогава на небо ще има навярно през цялата зима. Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Ако всички на тази земя Отвъди малко се опитахме да съберем снимки от първи клас и на децата от Никарево. къде се сълза от очите и звездата не можеш да върнеш, но можеш дете да прегърнеш. Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Всички по целия свят протегнем ръце, ще се срещнем, ще остане далече назад. Студеният вятър и есен. Сещате ли се за тези моменти? Навярно през цялата зима. Много ли струва това? Това беше миналата Протегнем на някой ръка. Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Ако всички на тази земя погледнем за миг към звездите, ще открием
Кой следва след? Общата природата, водата. Ще остане далече назад. Студеният вятър и есен. И тогава надежда ще има. Набляго през цялата земя. А всички на тази земя погледнем сами към звездите. Ще открием, че пада една. Като детска сълза в очите. И звездата не можеш да върнеш, но можеш да прегърнеш. Много излъчва това, да протегнеш на някоя ръка. Много излъчва това, да протегнеш на някоя ръка. Минават се сами дни. Животът все пак продължава. И съдби, че всяка тя продължава. Зъби се водата мъдрена, за обична нежна ответа. Да протегне на някоя ръка. Много висока това, да протегне на някоя ръка. Много висока това, да протегне на някоя ръка. Много висока това, да протегне Не, наша нощ. Ако всички по целия свят И тук не слагаме точка, защото това е само началото. И чути си. Толкова ли много време мина, откакто за пръв път дойдохме на училище. Сякаш вчера беше, когато седнахме за първи път в класната стая. Неусетно изминаха 4 учебни години. Вие, нашите родители, бяхте онези, които ни доведохте за ръка до училището и се вълнувахте не по-малко от нас. Грижахте се за нас, помагахте ни, червяхте се заради нас на родителски срещи. Старахме се да бъдем добри, но се случваше да допуснем и грешки. И тук е момента да благодарим и на госпожа Андонова и да дадем думата на госпожата да каже няколко думи, защото заслугата е не само наша, заслугата е и на госпожа Манова, и на госпожа Андонова. И това, което направиха децата в края на 4-ти клас, мисля, че те наистина заслужават едни огромни аплодисменти. Първо, аз много съм развълнувана от този последен час. Не знаех, че ще ми давате думата, иначе можехте поне да ме предупредите. Това беше изненада. За малко бях с Чисти да ти е лесно, четвърти Б клас. Не е за малко, за много време. За много време, надявам се за много време да ме помните. В началото ви беше и на вас малко неприятно като на мен, да сменяте учители, деца и така нататък. После ви беше още по-неприятно, че се разделихме, на мен също. Но за краткото време създадохме много емоции, имахме много положителни моменти. Да, карахме се от време на време, спорехме, аз бях лошата, ама въпреки всичко си се обичаме, нали? Да. Пожелавам ви от тук нататък да бъдете най-добрите, да си спомняте за нас, за предишните години, да идвате при нас за съвети, дори е така да си поговорим за малко, да се видим, да седнем някъде, да си припомним пак някои случки. Това, че до сега има тук снимки до 4-ти клас, не означава, че от тук нататък не можем да
продължаваме нашите спомени. Все пак ние сме и първите госпожи, може би са много на брой, но ние сме вашите госпожи. Дано ни запомните с добро. И родителите, не само децата. Благодарим на госпожа Антонова, а сега продължаваме с нашите ученици. Тези за малко ни е тесничко, за това решихме така само децата училище, за да не ви влезти дечица. Готови. Когато дойдохме тук на училище, за нас не започна веднага на училище. Отначало играхме на много игрички, писахме пастунче, овалче, чертички. Учихме риби, бозайници и птички. Трудно научихме да стричаме стрички. Звуков анализ, плюс равно. Учихме ние бавно, но славно. Или ни хваляха, или наказваха, но преди всичко на нас ни показваха, че ние трябва най-вече да учим, за да успеем и след той да сполучим. Правихме грешки, защото сме малки, но нямаше ключки, нито бухалки. Имаше често за нас наказания поради честите непослушания. Правилно квадратче и уравнение ни преподаваха с много търпение. Слайдшоу, файл да сложим в папка, помнихме ние капка по капка. Симеон тук царувал, Борис пък надругал, Ахилойската битка, житената битка. Слънце, планета и електричество. Учихме ние голямо количество сили на триемни валежи магнити. Учихме ние триофорити. Малко измъчихме нашите родители, малко изнервихме нашите учители. С по-намаляемо глагол прилагателно учихме ние много старателно. Пейзажи портрети ние направихме, песните нотите ние не забравихме. Щом прекрачихме школския праг, времето мина бързо, но как? С много търпение, с много обич и уважение, както и с много търпение, както на нашите скъпи родители, така и на нашите учители. Стига сте сороти, стига вече, време е навън да се родее. Септември е така далече, лято е ваканция, здравей. Викат ме вълните и морето, как да устоя на този зов? Може би ще срещна неусетно първата жадувана любов и ще тръгнем, волни и честити, дето бризът морски ни завее. Ще си сбъднат, може би, мечтите, лято е ваканция, здравей. Да, вакансия отново. Чул съм, че ето както звъни, с Богу моя класна стая, с Богу мой класни сни. С Богом на тетрадки сини, с Богом на книги, раз, два, три, чантата ми е пълна само с песни и игри. Добър ден, ученици! Добър ден, госпожо Харизанова! Антонио, защо ти е превърза на ухото? Удари ли се? Не, госпожо, нали вчера ми казахте, че като слушам, уроците ми от едното ухо влизат, а от другото излизат. Затова вчера запуших едното ухо, за да може уроците да влязат вътре. Ако те се прибера от дома, ще запуших другото, за да мога да остана там. Йордане, по математика имаш 2, по български имаш 2. Никак не съм доволна от теб. А ти, доволен ли си от оценката си? Да, госпожо, нали 2 прави 4. И още един път, като ми пишете 2, прави 6, ще бъда отличник. О, Марио, а какво ново при теб? Аз какво да кажа? Баба ми за учителка била. Тя сега и своите внучи, т.е. мен реши да учи. Само, че това за мен е истинско мъчение. Сметки и задачи, разни съчинения омразни. Трябва да й кажа честно, тъй не ми е интересно. Бабо, разбери, искам да ме научиш на игри. Можеш да летиш, приказки, легенди или песни, в утрини залези си. Запомни това.
че с приятелство остава вечен, търси и намира брегове. Щастието можеш да откриеш, приятелство вечен, търси и намира брегове. Запомни това, приятелю далечен, този свят какъвто и да е. Само че с приятелство остава вечен, търси и намира брегове. Само че... Замисляли се за какъв би бил животът ви без приятел? Не мислим, защото приятелството е нещо много важно. Истинските приятели са по-ценни от всичко останало на този свят. С приятелите си можеш да споделиш най-съкровените си тайни и най-смелите си мечти. С тях можеш да отвориш сърцето си и да заявиш какво точно желаеш, на къде си поел и до къде искаш да стигнеш. С едно приятелство на този свят аз имам най-голямото богатство. Приятелството грее като цвят, приятелството е некръвно, брат. Приятелството е охранен плод, пил сок от слънцето и от земята. Не ще ми стигна целия живот, докато да му усетя на умата. Нямам нужда от много приятели, стигат ми само двама-трима, ала само такива, които в сърцата си ранят моите болките. Съдбата дава родители, избора дава приятели. Браво! За приятелството трябва да се борим всеки ден. То е свято като хляба, от съдбата подарен. Колко хубаво е само да усещаш ей така до сърцето друго рамо и протегната ръка. Приятелство обичано, приятелство, на тебе всичко се дължи. Затуй те пазим вечно от предателство и от обиди и лъжи. Приятелство обичано, приятелство, на тебе всичко се дължи. Затуй те пазим вечно от предателство и от обиди и лъжи. Предателството е свято, само този свят голям, ала нямаш и приятел, ти с хората си сам. Затова помни, когато с усмивка и лъжи предадете свой приятел, много повече боли. Приятелство обичано, приятелство, на тебе всичко се дължи. Затуй те пазим вечно от предателство и от обиди и лъжи. Приятелство обичано, приятелство, на тебе всичко се дължи. Затуй те пазим. Добър ден, уважаеми дами и господа! В съвременното общество на интензивни промени настъпват размествания в пластовете на традиционното родителско мислене. Факт е, че децата бързат да пораснат и по-скоро да станат големи. А родителите често си спомнят и тълкуват по своето детство. Затова тази вечер гостуваме на клуб Родител и ще зададем няколко въпроса. Мария и Магдалена са сред вас и искат да ви зададат няколко въпроса.
по-дълго упражнявахте професията родител? 10 години. Какво мислите за днешните деца? Най-различни неща. Бихте ли си сменили правата и задълженията за своите деца? Не. Аз с удоволствие. Как ще реагирате, ако за рождения си ден вашето дете си пожелая истинска ракета? Нема пълги тук. Добре, но това е Коя е вашата любима детска песничка? Запейте я. Моята? Да. Зайченцето бяло. Запейте я. Запейте. Зайченцето бяло, цял ден си играло, близката горичка и така нататък. Айде да не отнемаме. Какво ще пожелаете на учениците от 4-ти клас? Вие да. Ами да продължават все така с успехите, да не се предават и винаги да остават добри приятели. Да не спират да мечтаят, защо са мечтите се сбъдват. Стига! Ами ние майките сме чувствителни деца. Колеги, с това нашето директно включване завърши. Желаем ви приятни минути с учениците от 4-ти Б клас. Следва прическа на месеца. В студиото при нас е стилист Мария Веселинова, която ще ни предостави прическите на месеца. Добър ден и от мен, дами и господа! Днес ще ви представя две от най-актуалните за сезона прически. В работата си бях вдъхновена от народната поговорка "Под реките подреждат, по прическата изпращат". А сега ще ви представя прическа "Бабина мечта". Прическата изисква силно скъсяване на дължината и откриване на челото и очите. Подходяща за горещи летни месеци, не изисква много скрити специално задържане. Тази прическа е мечта за всяка българска баба. Аплодисменти! Прическа ваканционно ежедневие. Дължината на косата е без значение. Единственото изискване е да не се използва гребен. Посоката на косата се образява с посоката на вятъра или с вашето настроение. Подходяща е за ежедневни игри на открито. Моля, аплодисменти. Представим ви прическите "Бабина мечта" и "Ваканционно ежедневие".
Малко газ на музиката, може ли? Шапките долу. Браво! Страхотни сте, браво! Нашите очарователни момичета. Станца, каундаун. Айде, момичета. Айде, момичета.